Умирайте по своя воля и по естествения ред. В ръката с молив и без молив, с един куплет и без куплет. Изгаряйте, дори зелени, четете винаги на глас на ясните произведения на гениите преди вас, но най-накрая се простете по собствен избор с този свят. След съвестта и стиховете, едва ли има трети ад. Иван Динков, разбира се. Няма да ви водя на смърти нито малки, нито големи. Беше гранично, няма да си правим такива експерименти. Важно е, че всички се прибрахме оттам живи и здрави и с жестоки текстове. Аз няма как да ви науча да пишете, ако това не е ваша потребност. Но ще си поговорим колко опасна е играта на думи, записането само в крайен случай, което не означава, разбира се, положен труд. Чисто технически ще обсъдим някои стилистични похвати и всичко това в работна среда. Най-буквално по зададени теми, аз ги наричам провокации, защото по една и съща провокация излизат толкова различни стойностни текстове, че цялото ни преживяване в крайна сметка приключва с един великолепен сборник с ваши текстове, минали през вашия ум и вашето сърце. Няма да издавам първо, второ, трето, не защото са големи изненади, а защото през тези 3 дни ще живее и импровизацията. Разбира се, на чаша вино над вечер, без всичко това да завършва с пиянски текстове. Разказвам го, защото прилича малко на добрия стар кръжок. По-младите хора не помнят тези времена и мисля, че малко са ощетени в този смисъл, но пък правят друг тип събирания. Може да ви изглежда несериозно и една покана, елате да ядем и да пием в Копривщица, но истината е, че човек, знам и по себе си, рядко може да отдели 2-3 дни само за себе си и за своето творчество. Компанията на съмишленици. Защото когато се събудиш и кажеш на мъжа си, знам го от собствен опит, да ти прочета едно стихотворение, примерно, и той от толерантно слуша, но от едното ухо в другото. През тези 3 дни ще можете да споделяте своите творби, ще можем да поработим и индивидуално. Това няма как да се случи в целостта си на място, но след това от текстовете, които се родят през тези 3 дни, поезия и проза, ще си имаме цяла седмица лично, макар и онлайн общуване, за да можем да изчистим тия текстове. Останалото би трябвало да прочетете в условията на Академия Знание, защото ние сме гости. Аз като... как звучи тая дума лектор. Аз като Камелия Кондова, каквото мога да ви дам, обещавам да не ви вземам, а пък вие като себе си. До Копривщица.